Годината е 1972. В разгара на летните олимпийски игри в Мюнхен, терористичната организация Черния септември взима за заложници 11 израелски спортисти. В Олимпийското селце се намира и живата легенда на класическата борба, юношата на спортен клуб Левски Христо Трайков, който е 3 пъти европейски и вице-световен шампион. Единствено пред камерата на Нюс 7, патриархът на класическата борба ще ни разкаже каква е била атмосферата в българският лагер по време на трагедията и каква несправедливост е извършена срещу него, след като след 6 поредни негови победи не му се присъжда златен медал. Остани си там, далече, сънищата и в мечтите. Хубава, когато идеш, два пъти по-хубава, когато си отиваш. Върнете ни чрез вашите спомени в далечната 1972 година на Олимпиадата в Мюнхен. Как повлия тази трагедия, която се случи на вас като спортисти? Каква беше атмосферата в българският лагер? Едно стълкновение, което се получи между еврейските състезатели от Израел и група терористи, които се бяха вмъкнали в Олимпийското село, и на втория или третия ден предизвикаха един огромен, казано военен, с взривове. Убит един състезател по борба. Плюс неговия треньор също така. Да, и треньора им. И бе наложено, ние отиваме да се мерим сутринта за съответния ден за състезанието. Но бяхме спрени, олимпийските игри бяха прекратени, прекъснати за един ден, докато се успокои, легализира ситуацията в олимпийското градче, самия град Мюнхен и международните отзиви, които направи този атентат. Да се концентрираме върху вашето участие на Олимпиадата в Мюнхен през 1972 година. Как протекаха вашите двубои и обяснете ни какъв е бил точно регламента на точкуване тогава? Противниците ми, аз просто бях един такъв спортист, че тъй ги повечко беше, аз ги усещах. Страх да. Как протекаха тези 6 поредни срещи? Вече не съм им мислил, аз имах такава здрава психика, че не ми пука с кой. Сутринта се меря и викам, другото ми остави ме да дръмна 2 часа. Аз знам какво да правя. Изключителен режим, предполагам, сте спазвали? Режим спазвах, да, наистина, но преди състезанията аз се много концентрирах. Много. Самонавивах се аз просто. Викам, той ли това съм го навивал, ще го смачкам. Просто вътрешно се навивам и прилагам. Аз ги принуждавах да идват на моята техника. Дам му да ме вкопча и от перото го хвърля. Ако не през гърди, през гръб ще бъде, което по-често явление и задушаването, ръката и главата, поясното хвърляне е неминуемо до туж води. Кой похват е ваша запазена марка? Поясните, разбира се. Разновидностите на тази хватка, хвърляния през гръб, раменно-бедрените, бедрата се използват, къде да стъпиш, за да има тласък нагоре и да го прехвърлиш. Ще правят краката му да ти си на тъпиха стъпил, той на тавана. Това е интересно. И е атрактивно, хубаво е. След толкова години състезателна кариера, коя победа ви е най-ценна и най-свидна? Имах сериозни и добри противници, като Януш Варга, Унгария, който съветските борци в Швеция смачкаха. 7, ама тогава по 1-2 точки дава. Не 3, 4, 5, нема. Хвърлен от втория етаж 2-3 пъти. И като ми дигнаха, нищо не съм му дал. И като ми вдигнаха ръката за победител, съветски отбор влезнаха на тепиха и ме хвърлят и казват: Трайков, молодец, ти уби Лево. Точка. И в София на стадион Васил Левски първия кръг,
го победих с туш. Толкова. 6 срещи, които проведох на тази олимпиада и победите ми по точки, с тях аз получавах една наказателна точка срещу всяка една победа. При наличието, събирането на 6 наказателни точки, автоматически се отпада от по-нататъчно участие в състезанието. Поради това, че аз всички 6 срещи победих по точки, получих по една наказателна от тях, при 6 отстранен. Въпреки че поправите 6 поредни победи. Именно, без равна, без загуба, без никакви негативи от моя страна, само че съм ги победил по точки и то с доста. Само срещу съветския борец сме 4-2 завършили технически точки взети и съответно аз получих едната наказателна, той 3, но продължи така следващия кръг. Това е една изключително голяма несправедливост към вас. Абсолютно. То всички преживяваха, други спортисти и други страни. Западногерманеца го побеждавам 2 пъти с туш. Арбитър на Тепиха от ГДР, а той от ГФР тогава. По-ясно скъсах мъжията, туш лежи, не знам на какво се основа арбитъра, отмени туша. След това втория захват, веднага пак от краката му въздуха, онзи свири и като се върна в ГДР, го освободих от партия, от института го освободиха. Поздравих Казаков с първото място и той казва: Трайков, я не виноват, здесь ты шампион. Той не е виновен. Той се бори, но явно, че той признава, че наистина тук бях аз първия. Чувствате ли се овъзмезден от това, че след края на Олимпиадата Световната федерация по борба променя регламента? Още в града Мюнхен, след завършване на състезанията по борба, на извънредно съвещание ФИЛА се събира и променя регламента по борба в света, като вече няма наказателния, само плюс. Значи, ако победиш по точки, тези 3 са плюсови. Колкото повече набираш, не отпадаш, а побеждаваш повече. Ако имаш с туш 4 положителни, които се събират, не водят този негативизъм, който правеше онзи правилник. На Казаков аз към вас. Да, именно, и поздравих Казаков с първото място и той казва: Трайков, я не виноват, здесь ты шампион. Той не е виновен. Той се бори, но явно е, че той признава, че наистина тук бях аз първия. Какво представлява за вас спортен клуб Левски? Ами, майка и баща. Като усещане? То не създание от гледа. Да. В какво ви възпитаваха вашите треньори тогава? Треньори и самите ние бяхме такъв колектив от юноши на 17 години. Само батковци не беха. Боян Радев, Венко Цинцеров бяха по 21-2 години. Те не беха вождовете, обич, уважение. Такова. Застанали зад мен един от тех, Елислав, треньора ни. Ние бехме толкова верни, всички момчета, и солидарни, и се обичахме. Аз казвах: това са моите братя. Аз имам сестра по-голяма. Безкрайно си. За Спорт 7, Тодор Ненов.